Здравейте, аз съм Никола и продължаваме с нашата игра на Forest. Много се радвам, че можем да продължим, защото без да искам си изтрих целия Steam клиент от компютъра. Инсталирах го наново. Мислих, че ще трябва да започна отново да играя, че сейфа ми ще се загуби. Обаче се оказа, че изтрил съм Steam клиента, обаче самите файлове на игрите, които са били инсталирани в него, са останали. Така че при новата инсталация на Steam въведох същата папка за складиране, в която и преди бях въвел, така че автоматично ми се появиха като инсталирани в клиента. Пуснах The Forest, лоуднах играта, лоуднах сейфа и всичко си е наред. Така че можем да продължим. Сега смятам малко да... тъй като в предишния епизод обикаляхме острова и търсихме нещо интересно, събирахме разни чаркуляци. Мисля, че събрахме достатъчно. Тоест не са много, но все пак. И мисля да започна да търся пещери, да влезнем в пещерите на канибалите, да видим какво се случва там. Също така трябва да търсим трупове на хора, тъй като трябва да съберем 130 ли бяха, трябва да открием всичките. Не са имам сигурно 20-30, в пещерите на едно място висят много от стената. Така че ще пообикаляме сега, докато не намерим някоя пещера. Сещам за една на брега, но би трябвало да има още няколко. Би трябвало по някое време да ни излезе някоя. Та добре, че успях да си сейфна, да си лоудна сейфа, иначе трябваше малко от начало да започвам. Няма лошо и алкохол да си намеря, тъй като ще ми трябват коктейл Молотов за битки с канибалистите. Дървата все още ни е невидима. Аз малко съм настинал, така че от време на време ще ви подсмърчвам и ще говоря на нос, за което се извинявам. Стига обрати във времето напоследък. Нека отворим още едно куфърче. Нека видим тук какво има нагоре. Но остава още седмица, около седмица мисля, че до следващата версия на играта. Така че съвсем скоро. Тук някакъв ураганен вятър се появи. Все още не сме срещнали канибали. Да им потрошим малко главите. Спек голям. Да, оп. Едно FG. И тук вдясно имаме пещеричка. Нека си направим да се подготвиме за голяма борба. Обаче май не ни остана за бомба, повече алкохол, пиячка, нищо. С молото ще се оправим. Така обичая спек. При излизане и влизане в пещерата. Палеме зипото. Ще дам смело напред. Каквото сега я покаже. Динамичната музика се появи. Тук няма нищо. Оп! Оп, че го има.
И... Прехосах си всичките коктейли, за какво за нищо. Умря един, другите се бъгнах. Няма вече го правя. Вижте, сега ще ги претрепаме. Ох! Или пък няма. А ти много болят, бе. Чаках да са по-лесни. Или може би аз съм... Не е проблем. Не вземам лекарство и да ме няма. Не ме следват. Ох, така, първият ти нов опит беше доста неуспешен. Беше най-добре да пообиколя още малко, да си намеря броня. От гуще и може би друга пещера да влезна. Тази запомнихме къде е. Трябва да съм по-внимателен следващия път. Малко ги подцених съседите от долния етаж. Няма гущърчета вече. Ще нека си дадем пръчици. С тях можем да направим стрели. Аз можех и лъка да си пробвам. Ма много съм прост. Нищо следващия път. Стихме до самолета. Тук нещо ново. Но дали съм обрал всичко? Дай алкохол, ако намеря няма да е лошо. 645 крачки, това явно всеки ден се рефрешва, тъй като предишния път, като го отворих, бяха над 2000. Сега как са станали 600? Някои пропуснати неща, пари, платка. Оп. Мраус. Оп. Джижано куфърче хубаво. Разбира се, тези тръпка. То тръп ще няма да го има повече. Вече чух техната музичка. Еха, така как така се качи на дървото, бе? Само чувам как се катери от дърво на дърво. И нищо не виждам. Трябва да ми скочи отгоре. Я. Да се пръждосам. Там не сме ходили. Има ни контейнери, в които няма нищо. Предишната версия на играта бяха... Пак се намирах тук, но бях малко... Оп! Какво става там? Някаква групичка, молят се. Дановисти. Нека си се молят, само да не ме забележат. Нека си там. Живурката. Така тактично да си ги заобиколя. Няма нищо зад мене.
Точка няма нищо. В предишната версия на играта контейнерите пак се намираха в тази област, но бяха разположени на по-различни места. Имаше островчетата бяха малко по-различни и бяха повече контейнерите. Сега са май само 2 или 3. Жълт, червен, жълт, 4 са. Ще проверим този във въздуха, ще проверим да има нещо, въпреки че да, няма нищо. Да си направим нещо, да си построим едно подслонче. Може, що е в бяло. Може тук да се криеме. Няма нужда да се разкрием. Продължаваме с изследването и търсенето на друга пищера. Оп, пера. Тук по бърга може би най-лесно се намират пера за стрели. Ако успееш да оцелиш птичка. Нещо няма много енергия. И съм гладен. И да си направим едно огънче. Ще е хубаво да си пекнем нещо. Хем за глада, хем за енергията. Едно зайчинце. Съвременно си набавя още пера. Да си направя стрели за лъка. Ехе, какво става тук, бе? Много пера, много нещо. Значи тия гларушчета, чайки, каквото са там. Най-много пера се взимат. Точно ти ми трябваше. Охо! Идеално, изведнъж се появиха 100 животни на едно място. Така, хапнахме енергия. Малко повече броня. И продължаваме нататък. И това не е ли вход на пещера? Я да видим. Точно. Всеки път с нашия лък и доблизаме. Ама ние така... добре. Не можем да се прицелваме и да... Не можем да се прицелваме, не можем да стреляме с лъка и да сме запалили запалката едновременно. Тоест, няма как да го използваме. Нищо, нека се разходим надолу. Това би трябвало да е вода, щом така хубаво блести. В момента не ми да се мора надолу. Тук няма нищо. Оп. Тук трябва да отидем някъде. Вече нищо не виждам, а може би сме насам. Или това, или от тук дойдохме. От тук дойдохме. Да, точно така, от тук дойдохме. Нека се пробваме пак. Може би може да се мине. Просто аз не съм видял нещо правилно. Да си ползваме ние фенера. Стига с тия запалки. Батерии си имаме достатъчно. Муркай се. Нищо не виждам.
Само скали. Пак сме си тук. Пак е завръщане. Ара бе. Еми явно. Я пробваме за последно. Явно няма да го бъде тук. Да си изключа фенера си. Не ми хаби батерия. Искам си пак запалката, която е безкрайна. Добре, угасихме го. Все още с него. Нищо, да ще видим как мога да превключа с запалка на по-късен етап, може би. Разбира се, малко тук ще се бъгна. Продължаваме нататък. Продължаваме, както викаха абсурд в един техен лайф, сета. Едно тяхно участие. Зимния дворец май. Със светло-хиподилски ревю. Много интересно, там може би ще направят ски писта. Или това ще е вулкан, отгоре ще изригне. А тази вода нещо не ми се струваше вред. Не трябва ли да... Анимацията е да обратно. Охо! Ето още една пещера. Нека проверим обаче дали тук има нещо интересно. И ще се върнем. Празно. Столчета. В уния къщи да отидем. Има си как не са литнали още във въздуха, не знам. Играта нещо не е вред, защото не са литнали. Там май няма нищо, не е канибал. Нашата въжеца си вземе, въпреки че вече не ни трябва. След като си направихме лъка, пускат ни динамична музика, ама явно няма никой около нас. Това е едно от новите животинки, с което освен да го убиеме, не можем друго да правим. Аз си предпочитам гощърчетата, тъй като няма своя броя. Само да видим там, дали има нещо. Не, тия са черни, не стават за ядене. Здравей. Здравей. Мерси. Ти не ми трябваш. Оп. Ето и другите нови животни, костенурки. Ами тук няма нищо интересно. Почва вали, освен да се връщаме в пещерата. И да видим какво ни очаква там. Екипираме се с броня. Той е отворен. Този вече не е. Няма да е лошо. За съжаление не набарахме много алкохол. Така че ще има само един коктейл. Бънахме си две оръжия в едно. Брадва и лък. Тук ако успя да се кача, ще е чудо. Добре, успях. Да видим тук какво ни очаква. Вода. Интересно. Надявам се обаче тук по-рано се муркаме, да много успеем да продължим напред. Да, виждам път. И хоп,
Вече няма вода и изчезна малко от бронята заради този скок. Да, доста интересно. Това са явно нови закони в физиката, гравитацията и какво ли не. Налягане на нещо. Стана, къде ми фенера, бе? Какво става, бе? Оф. Я да го изключа. Добре. Сега всичко е наред. И с пълна сила се спускаме надолу. Готови за бой. Пък бъда дано да е по-успешен от предишния път. Няма нищо по стените. Няма откъде да ми скочат. Та музика на заден фон, така като сте пуснали постоянно и постепенно започва да ти действа по-така. Сега ако ми изкочи нещо тук, ще се стресна. Добре, тази музика така постепенно теншъна се увеличава. Значи я първо да ви проверим тук надесто какво има. Нагоре, пък след това ще се върнем надолу. Почва да чуем гремотевици навънка. Дали няма излезем от друг изход просто? Може би тази пещера има два входа. Стигнахме вода. И сигурно след това ще излезнем. Може би това е първата пещера, в която влезнахме и не можехме да се потопиме хубаво, така че няма да пробвам да излизам на повърхността. По-добре да се връщам и да продължа в дълбините. Да търся Батман и неговия Баткейв. Нека малко си починя да си човек, че толкова тичаре. Толкова тичаре сега, ако извънш ме падат 4 човека, аз няма да имам енергия да замахвам с брадвата. Така че трябва да съм по-внимателен. Все едно има тапети по земята. Сега се промених. Тук напрежението става все по-голямо, драги зрители. Тия широки пространства не ми харесват, защото не мога да ги огледам хубаво. Тук пак се наляво и надясно се разминават нещата. Пак ще пробваме надясно. Това е тази стена, бе. Тук ако мине през нея да не видя да не умра. Всичко си е наред. Да се надяваме, че ще мога да се върна след това през нея. Щом един път съм минал, би трябвало пак да мога да мина. Би трябвало. Все пак това е The Forest. И не се знае. Я направо да се връщам. Минахме, добре. Тапетите по земята. Толкова по-различен цвет камък, син. И тук син. Аре бе, колко време ще се спуска, бе. Просто тук няма излизане. Да запазим тишина. До какво стигнах? До мъжки полов орган с 3 букви. Но това стигнах. Хубава работа. Май трябва да си продължа там през нагоре, къде бях тръгнал на второто откорение в дясно. Тук няма нищо. Язък за спускането.
Нищо да се върна и ще продължим на там. Сега си мисля, че най-долу ще е най-интересното. Тук бяхме май. Оп, бяхме през бъгавото пространство. Опа, тук вече нещо различно и интересно. Да си поемем дъх. Може би ще има бой. Може би ще ни смачкат. Сега ще видим. Една свеж наляво или надясно. Свърши ми батериите обаче. Ето ги горе. Да го заредим. Оп, той сме. Ето тук започват труповете. 28, 29, 30, 31, 32, 33. Значи още стотина ми чакват. Обаче 34, 35, 36 и тук става лошо. Много ме бият. Много ме бият. Защо това апарат май не е добър избор. Нямам лекарства с нас. Ще ми помогне. Край. Нищото събуждам се. Остава пичове. Това си идваме по-надолу, където можех да продължа. Моли и се буда. Защо не ме нападат? Апа, ето... Все пак нека видим кой му е, преди да ме бият. Да, ето е тази свещ. Май, където се чудих. Ако бях продължил надясно, май ще да е по-добре. Сега интересно, ако ме убият, след това дали ще трябва да мога да се сейфни, да си лоудна играта, откъдето бях продължил. Ако успеете да научим от музиката. Ами в следващия епизод ще пробвам да си лоудна играта и да продължа. Може би с малко по-добър бой в пещерите.